Така... Сега би трябвало да се чувам. Кое ми товари така си пието? Така. Бавничко. Сигурно не можеш да минеш първото дърво. Брат ми съм го взел тук, само че да ма шеймва. Той е също част от предизвикателството. Хоп. Много ми е интересно. Продължавам да се чудя защо този човек е паднал точно по средата на казан. There's no feeling more intense Е имал than някакъв starting чук до over. него. If Човека you си deleted бърка your ракета с homework чук. the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute. If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black. If you got your best But shirt not the dry just- cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it. Викаш, предизвикателството е If you won an само. argument with a friend and then Предизвикателството е later да си го discovered мина сам. that they just А returned to ти не their можеш да original минеш view. първото дърво. Starting over is harder than starting up. If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much. Feel free to go away and come back. I'll be here. Така... Този камък изглежда много яко. В смисъл, вижте го, колко е Защо Маги ми звъни? интересен. Защо? Вдигни. Alright, thanks for coming with me on this trip. Ух! I'll understand if Това you have to take не a break беше at any хубаво. point. Just find a safe place to stop and quit the game. Don't worry, I'll save your progress, always. Even your mistakes. Естествено, че ще ми запази и This грешки. game is a homage to a free game that came out in 2002 titled Sexy Hiking. The author of that game was Jazor, a mysterious Да, Czech благодаря, designer че ми who was known разказваш at the time as the историята, father да. of B games. And B games are rough assemblages of found objects. Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following. They're built more for the joy of building them than as polished products. Но... In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of No. a B game. It's built almost entirely out of гадно, found гадно. recycled parts, and it's one of the most Ай, дай една unusual and нова. Хопа. unfriendly games of its time. In it, your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer. And that act of climbing, in the digital world or in real life, has certain essential properties that give the game its flavor. No amount of Не. forward progress is guaranteed. Ти да не се панеш Some за cliffs частата. are too sheer or too slippery, and the player is Яко, яко. unremittingly in danger of Моля. falling and losing everything. После да се опитам да мина нещо. Добре, какво товари така, освен... CPU-то ми имам чувство, че ще заври. Не ми казвай, че го затворих, не ми казвай, че го затворих, не ми казвай, че го затворих. Не съм го затворил. OBS-а ми товари много яко. На кой му трябва Windows Manager? На мен явно. Така. Заби. Сериозно. Не, ще изчакам. Какво ти се случва? Компютър ми явно решава да ми прави пак проблеми. Нещо, че беше ремонтиран. Играта крашна. Затова само дайте ми секунда да пусна наново.
човека... Значи... Усещам се как вентилатора вътре в този компютър е като турбо на Супра. Натуваш го на макс. Спри. Така. Правя те пише защото аз ти правя стрима. Брат ми прави стрима, опитва се да ме ядоса. Трябва да те дофам. Да. Както ти казах. Добре. Опитва се да ме ядосаш, ама... Хоп. Ако ми обещаеш нещо, ще няма. In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B game. It's built almost entirely out of found and recycled Знаеш колко то бит тебе? Много то обижа. Добре. and it's one of the most unusual and unfriendly games of its time. In it, your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer. That act of climbing, in the digital world or in real life, has certain въобще essential буташ ли properties те? that give Да. the game its flavor. Окей. No amount of forward progress is guaranteed. Some cliffs are Значи too няма sheer къде or да too се абстирам. slippery, and the player is constantly Освен да ме unremittingly in ядосваш danger of по falling всякакви and losing начини. everything. Anyway, when you start Sexy Hiking, you're standing Ne. next to this dead tree that blocks the way Няма to the табуто. entire rest of the game. It might take you an hour to get over that tree. A lot of people have never got Усмивка. Нека се усмихнем, нека бъдем щастливи, нека бъдем фастъци. trying to find a way up and over. Окей, There's a sense of кажи. truth in that lack of compromise. Интрата. Most obstacles in Chris video Boy. game worlds are fake. You can be completely Вече confident in your ability to get through them once you have the correct method, Аз the тук не correct искам да equipment, бъда or just by искам spending да enough бъда time. шампус тук. In that sense, Или пък every будем. pixelated obstacle in Sexy Hiking is real. То се е стреса пак. Ще да не Хопа. паднеш по-надолу. Но, Тук трябва да го ролим. не ми обяснявай как трябва да го направя. Така, дигаме малко сензитивитето, защото ни е нужно. Аз човека до сега е играл на почти минимална сензитивити. Аз не те разбирам как играеш така. Но, Oh, you just lost a lot of No. progress. That's a deep frustration, a real punch in the gut. Get your cover. но! Къде е хукна, бе? Иване! Брат ми няколко лапи ми обясняваше, че Get It Cover е била страшна игра. Страшно трудна, но страшна не. Така, хоп. Колко пъти трябва да я превъртиш, за да можеш да я спидраниш? Трябва със златен казан. Така, дали имаме достатъчно дълъг чук? Не. Иване, къде е хукна? Не! Човека се Мяу. извинява. Иване, ще се качиш на тая планина, няма да ми ходиш Може да се по опитам. жени. Виж са къв си разголен, бате, ще ма баннат от стрима само, защото виж са къв си голичък. Той му показва. Да. Пише му долу в билото fake body. Но! Казва в TikTok-ето. Като той е фейк. Мозъкът ти е фейк. Така. Мил. Някой има ли въпроси относно къде бях или нещо подобно? Защото извинявам се, че нямаше стримове толкова дълго време. Ами, Проблеми с интернет, но и... Забива ли стрима? Защото ако забива, може да го прекратя, тъй като явно CPU-то ми е Obstacles in решило. Sexy Hiking are unyielding, and that makes the game uniquely frustrating. But I'm not sure Jazuo intended to make a frustrating game. The frustration is just essential to the act of climbing, and it's authentic to the process of building a game about climbing. A funny thing happened to me as I was building this mountain. I'd have an idea for a new obstacle, and I'd build it, test it, and it would usually turn out to be unreasonably hard. But I couldn't bring myself to make it easier.
It already felt like my inability to get past a new obstacle was my fault as a player rather than as a builder. Imaginary mountains build themselves from our efforts to climb them. And it's our repeated attempts to reach the summit that turns those mountains into something real. Дай му. Не, няма да падаш. Няма да падаш. When you're building a video game world, you're building with ideas. And that can be like working with Тотално fixed добре cement. съм. You mold your ideas into a certain shape that can be played with. And in the process of playing with them, they begin Тотално to добре. harden and set until they're immutable, like rock. And at that point, you can't change the world. Not without breaking it into Не, pieces опа. and starting fresh with new ideas. Така. Ще караме... Уп. Но. Там не. Иване. Ако някой тук се казва Иван, честито. Ще джаскаме наляво надясно, като парцаля на куку. Така, сега да намалим сензитивитето, че да можем се избутаме. Така. Давай. Не. Так му се бяхме закачили. Давай, качвай се, качвай. Но. Иначе, между другото, тези, които са забелязали, вече имам нова камера. И ако правя пак стримове на FNAF или нещо подобно, ще ми виждате в фейса колко всъщност наистина съм стресиран. То не, че преди не ми се усещаше по гласа. Брат ми, ами дай... той е до мен.